приятели, днес ми хрумна идея да направя влог как изкарваме празниците с моето семейство. И освен това, малко съм се барнала, исках да ви се покажа. Това е в кръга на шегата, разбира се. Нормално е да съм малко по-празнична, доколкото се може. В кухнята съм и вече съм почти готова с всичко, което е необходимо за моята трапеза. Но остана да направя солената питка. Това е истинско предизвикателство за мен. Така че ще я направим заедно. Ще ви покажа рецептата, която съм избрала. И наистина се надявам да се получи така, както трябва, за да мога да се представя добре и пред вас. И може би някой ден да ползвате и вие тази рецепта. Така че захващам се за работа. Преминаваме към солената питка. Това, което ще ви е необходимо за солената питка, е 500 грама пресято брашно, 3 супени лъжици олио, 280 мл топла вода, 2 супени лъжици оцет, 1 чайна лъжичка сода бикарбонат, 1 чайна лъжичка сол, 1 чайна лъжичка захар, 8 грама бакпулвер, това е горе-долу едно пакетче. И форма за печене ще ползвам ринг за торта, за да може да ми стане кръгла питката и надявам се да се надигне. Ще видим какво ще се случи. Ще изпиша всички продукти по-долу в коментарите, за да може, ако решите и вие да си направите такава солена питка, да погледнете оттам. Първото нещо, което трябва да направим, е да добавим сухите съставки към пресятото брашно. Надявам се да се вижда добре. Първо добавяме захарта, след това содата, след това бакпулвера. Разбъркваме всички тези съставки в брашното. И след това трябва, разбира се, да добавим и содата. Но преди това ще я погасим в оцета и сега ще я приготвя едно кладенче. Ето тук. Сега ще я активирам. Виждате ли как шупна? Така се активира содата. Готово. Добавям я и нея. След това добавяме и олиото. И след като разбъркате всички сухи съставки, идва ред на топлата водичка. Добавяме постепенно, след което започваме да оформяме нашето тесто. Сега започнах да меся моето тесто, защото честно казано не обичам много да меся и дори в момента се изморих и ще връча тази задача на моето момиче, защото баба ѝ я научила да меси, за разлика от мен аз не мога, така че след малко викам я, а аз ще приготвя паричката за питката. Знаете ли, хубаво е, когато месите питката, да я наричате и да си пожелавате само хубави неща. Сега ще го направя и аз. Аз бях до тук, сега е време да викнем Монито. Мони, искаш ли да месиш? Хайде, мамо! Надигай ръкавчетата. Ръцете чисти ли са ти? Хайде да ги измием. Хайде, давай. Почваш ли да месиш? Хайде с две ръце силно, както баба диди те е учила. Атка. Силно, мамо. Мачкай тестото. Мачкай. Мачкай, мамо. Удрай го по маста. Атка. Мачкай, мамо. Давай, силно. Опа. Опа. Браво, мамо.
Много добре се справяш. Кой ще направи питката? Браво на моето момиче. Сега, Мони, знаеш ли какво се прави, мамо, в тази питка? Паличка. Да? Ще сложим ли? Да. Добре. Хайде. Тестото вече е готово. Сега трябва да го сложим в формата за печене и ще го завиеме с фолио за 30 минути, за да си почине. Ето го и тестото. Вече е готово. Овито е в фолио. 30 минути и ще ви покажа какво следва. Ето така ще изглежда моята трапеза. Приготвила съм си побеца, сърмичките, орехчета, плодове и чакаме нашата питка. А сега нека да видим какво се случва с содената ми питка. Честно да ви кажа, наистина имам надежда, че ще се получи, но малко ме съмнява. Както и да е, мина половин час. Ето вижте как изглежда тестото. Сега това, което трябва да направим е да махна фолиото. И сега ще направя един кръст. Няма да задълбавам много. Опа, може би не трябваше с това. Няма да задълбавам много в тестото. А само лекичко. И ще поръся питката с малко брашенце отгоре. Ами, надявам се да стане. Пускам я в предварително загрята фурна на 180 градуса за 30-35 минути. Йес! Вижте, приятели! Уникална е според мен поне. Изпекла се добре. Кръста също доста ме харесва. И сега това, което ще направя е да сложа една салфетка отгоре. И ще я завия за около 15 минутки, тъкмо докато Влади се приготви и ги поканя на масата. Ето, моята питчица. А сега, приятели, докато Моника си гледа коледното филмче горе и се ми казва да седи там, защото правя видео, време да опаковам подаръка ѝ, защото 12 часа дядо Коледа ще дойде и ще почука на вратата и съвсем случайно ще ни остави голям подарък. И след това сядаме на масата и ще ви разкажа за традициите, които спазваме. По-скоро ще ви ги покажа. Станете с мен! Готова съм! Всъщност дядо Коледа дойде да го вземе. Ето я и печицата. Мисля, че се справих чудесно. Поне аз съм доволна от себе си. Много ми хареса как се получи. Ще ви я покажа и когато я разчупим. Сега ще ви разкажем за някои от традициите, които спазваме в нашата къща. Първото нещо, което ще направим е Влади да разчупи питката. Обичай първото парче е за Благородица и за мъртвите. Второто парче е за къщата. След това питката се раздава от дясно на ляво. Да. Къде доста? На мен. Добре, хайде, похвали се. Ето го! Ето го, патрона! Ясно е къде. Знаете ли, ще ви разкажем и друга традиция. Следващото нещо, което по принцип правим е след вечеря всеки да си избере по едно орехче и каквото се падне орехчето отвътре, такава ще му е годината, такова ще му е и здравето. Така че след малко ще се изберем по едно орехче, да видим какво ни чака на дявола. Моята година е ясна. Моли, хубава ли е питката, мамо? Май, снова иска. Мончето нападна питката. Единственото нещо, което не успяхме да спазим е да прекадим, мамо.
Нямаме и бъдник, то няма и къде да го сложим. Следващата година. Следващата година се надявам да имаме камина. Дали ще имаме? Няма да имаме. Това зависи. Ами това е, приятели, сега почва нашата вечеря. Пожелавам ви едни прекрасни и светли празници. Бъдете живи и здрави, много обичани. Много. Манче, да се избереш орехче. Искаш ли? Тася? Аз ми избрах моето вече. Побогни на Моника, как ще го щупи? А как би го щупя? Ти си силен. Аз съм мъжки. Я да видим. Бяло. Здраво бе, мамо! Ще бъдеш здрава! Да, я да си изтегля. Ей, този искал. Този? Да. Сега гледаш черен. Това се чупи другия, а не това се чупи. Какъв е? Какъв е? Покажи ми го. Е, Владка, хубави орехи си купил, бе. Браво. Бяло е, бе, тате. Е, ще бъдем здрави. Супер. Яс. Шампанско? Мамо! Бреш, Рабо! Рабо е дебилия! Да, аз вече, като мисля, аз искам да бъдам Рабо. Искаш ли аз ще направя за тебе? Я да видя аз бе. Само аз ли не влизам? Значи играта се развива чудесно. Аз дори още не съм влязла, дори кучето се чуди какво става. Я да видим. Ти си Маша. Ето. Лан. Маша, има ли път, в който да не се забори от камка? Много ми е интересно, защо не вземаш черната. Черната. Сплитате. Помните ли ги тези клечки? Любимата ми игра като малка. Сега е мой ред. Можеш и от другата страна. Целта на играта е разпилявате клечките и който докосне е следващия. Смисъл трябва да оберете повече, като всеки цвят си има точки. Татко има много. Татко ти взе черната, която е 20 точки. Това за моите. Това за моите. Пак ли ти спечели? И това са моите. Чудо. Аз това са моите. И това са на тати. Какво става, бе? Ти чу ли нещо? Я вървиш. Обачих се какво и ще... Дай да видим. Подаряка ми. А! На три даваше не имаме. Чара кой да беше. Обаче ме. Така ли, мамо? Так, как чука така? Не, не чукаме така. Е там? Не, бе, дядо Коледа. Не, тя не го избяка. Те е любимо. Бе, ти виж какъв голям подарък, бе, мамо. Ти са шината ли дошло, бе, тате? Не. Мисля на шината е просто не тук, в нашата къща. Мисля на една... Искаш ли да го вкарвам? Да, хайде! Не стиваме, че... Кухня. Кухня е, защото... Че такова ли се поръча? Дай ми много подарък. И дядо бъде. Това е подарък от нас. Не, майчице. Ама дай да видим дали е за тебе. При там твоето име напише. Не мога да видя с тебе това. Какво пише? Да знам. Ето. Може да прочетеш? Моника да прочета. Така ли? За тебе. Тати ли пишеш?
Ти? Да, аз пробвам това. И кога стана? Не аз по-пробвам. Не съм пакала. Какво ли има там? В тош чувал. И от тук в кухня. Айде да отваря да видим. Къса е? Това ще падне, не мая. Снег ще ви твой. Така ли? Да. Може да помниш и това и махнеш. Мале, мале, кой ще бъде най-големия ресторант? Охо! Охо! Качка ли може бъдете? Да. Не трябва да махнем тиксто, обаче за това. И това има тикско. Да. Тикско. Да, да и нещо много. Това е малко се странен. А работи ли тази проксмокачка? Шеф Моника, здравей! Здравей! Първи ми е ден на първи. Първи ти работен ден? Да. Като готвиш? Видя, когато хора идват, защото в мен те ще отворено и правя. Добре. Остана се на нещата. Не може се да направим малко реконструкция. Махнахме лохата и сега ще обяваме кухнята. И след няколко часа докъде сме стигнали, по-точно Влади докъде е стигнал. Много му е забавно. Но скоро ще успее. И преди да ви кажа лека нощ, е време да си пожелая нещо, като се надявам да се сбъдне, защото знаете, точно в 12 казват, че небето се отваря и желанията се сбъдват. Аз вярвам в това, всяка година го правя, надявам се и вие да сте се сетили да го направите. Лека нощ. Лека нощ на всички. Здравейте отново и честита Коледа! Всичко най-хубаво ви пожелавам, но най-вече здраве! Какво се случи днес? Продължавам си влога, но малко по по-различен начин, откакто си го представях, защото днес трябваше да приготвям коледната пуйка. Щях да я пълня с 3 вида месо. Ходих, избрах най-хубавата пуйка, ходих до турския магазин, за да може телешкото да ми е прясно. И какво се случи? След като вчера Влади сглобява 6 часа кухнята и всички бяхме под емоцията на празника, на подаръците, Мони нещо и стана лошо, повръща цяла вечер и честно казано не сме спали много. И моята приятелка, понеже вече сме канени на гости, ме събуди, слава Богу, в 10:30. А за да можех да направя тази пуйка, трябваше да съм станала в 7, защото тя се пече между 5 и 6 часа, така както и да е, това най-вероятно не ви е много интересно. И плановете ми за пуйката се провалиха и общо взето отиваме с празни ръце. Евала на Хриси, че успя да реагира в последния момент, да приготви трапезата тя, защото лично аз държах, че ще правя пуйката, че ще направя видео за тази пуйка, защото наистина ми е мерак, не съм правила никога, ми беше интересно, също аз пуйка дори не съм яла, както и Владо. Та, какво стана сега? Сега пък тръгваме, организирахме се, наспахме се. Слава Богу, няма... Ей, зайче! Ето го, момиченцето! Ето я и Мони с нейната приятелка Мики. Станаха неразделни. Така, какво се случи сега обаче?
е 25 декември. И Влади не е предвидил, че трябва да зареди колата и може би от един час обикаляме да намерим бензиностанция, която да е работеща, и тук още открихме една. Надявам се да сме успели да заредим, защото в последния момент и пътуването ни щеше да се отмени, което щеше да бъде наистина капака на всичко, но мисля, че оха, дори имаме и вино. Браво! Нямаше отворени магазини, хората си почиват. А сега отиваме към Милтън Кинс и може би няма да имам време да ви разходя и там, но ще ви покажа кадри от тяхната къща. Интересно е, защото те живеят срещу едно езеро. Както и да, отиваме да се забавляваме. Време е за купон. Стигнахме, приятели. Сега ще ви покажа едно хубаво модерно кварталче. Между другото и ние се търсим нова къща и предпочитам да е в някакъв нов квартал като този. Тук къщите всичките са нови. И между другото в Милтън Кинс наймите са доста добри. На базата на това, което се предлага, смисъл, къщите са по-модерни, вътре са обзаведени добре. Ето един дядо Коледа. Здравей! И между Снежанка. Другото... Снежанка я няма. Между другото... Не. Между другото доста добре изглежда това кварталче. Здравей, Марика! Всички! Искам да ви кажа, хора, всички бягат, никой не иска да го снима. Но пък не мога да не ви покажа какъв подарък имам. Ха-ха-ха! Браво! Не от мъжа ми. Мъжа ми още не ми е направил. От Хрисито е. Най-големият подарък. Да, да. Време е за баничка. Хриси прави уникална баница, така че нямам търпение вече. Ето, даже вижте каква готина пристилка си има. Сноу се е превърнал в Орио. Вижте какви сладки прасенца. Не случайно са пред мен. Ето, това се казва баничка. Вечерята на децата. Мами, We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. All tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.